Последните месеци обикалях страната и се срещнах с хиляди хора. Говорихме за корупция, за образование, за здравеопазване и пенсии, за икономика и монополи. Как да ни чуят и кой го е грижа? Ето този отговор искам да дам. Ако президентската институция се опре изцяло и директно на хората, това е един от начините да отговаряш директно и без посредник на тези, които са те избрали. Целта ми е гласът на хората да е важен и да е достатъчно силен. Затова, защото сме способни, затова, защото сме талантливи, затова, защото сме нация, която можем, нация, която знаем как и която много пъти го е доказвала в своята история. Благодаря ви! Кога последно си казахме, че нещо зависи от нас? Кога за последно повярвахме, че ние, а не някой друг, държи поводите на живота ни? Преди твърде много време. А всички ние вече сме победители. Остава да го повярваме и да имаме очи за победите си. Като да хванеш цигулката, след като не си я пипал 23 години и да засвириш се едно никога не си спирал. Като да излизаш в морето всяка сутрин в 4 от 40 години. Всяка една сутрин. Като да изгараш на всяка тренировка, все едно е за последно, все едно е финал. Като да си жена, която ръководи 27 мъже в студен завод за алуминий. Като да си комисар на годината, загърбил партийни принадлежности и да си справиш сам. Като личност. Всички ние вече сме победители. Остава да го повярваме и да имаме очи за победите си. Всъщност това, което вечно чакаме да ни реши проблемите, сме ние самите. Да не, приятели, няма едно голямо. Няма нещо, което тада ми готово. Няма бял кон, още по-малко рицар на него. Има нас. Ние, които знаем, че никой не играе само финали. Че нищо хубаво никога не става без усилие. Че трябва да подкрепяме онези, в чиито битки вярваме. Затова още веднъж, кога последно си казахме, че нещо зависи от нас? И да на този път заедно, всички, кажем сега. На 23 октомври гласувайте за гласът на хората. Меглена Кунева и Любомир Христов с номер 1 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.